емисията ще видите. Днес Българският червен кръст започна кампания по раздаването на хранителни пакети. Машинни оператори, шивачи и готвачи са най-търсените специалисти в момента. Високопоставени европейски прокурори започнаха разследване за криминални нарушения на председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайн. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Избори 2 в 1 и избори на различни дати си има своите предимства и недостатъци. Това заяви председателят на Централната избирателна комисия Камелия Нейкова. Такава комбинация на избори 2 в 1 Европейски парламент и Народно събрание не сме имали до сега посочи тя. Ако изборите са на една и съща дата, ще се спестят разходи, логистика и транспорт, свързани с машинното гласуване, разходи за възнаграждение на избирателните комисии. Трябва внимателно да се подходи в организацията на изборния процес. Нейкова обясни, че има различни избирателни права, както за избирателите, така и за кандидатите. В изборите за Европейски парламент има изискване за уседналост, а в тези за Народното събрание няма. При Вида избори избирателни секции се разкриват на различни места. Такава комбинация не сме имали досега. Има изискване в изборния кодекс и за бюлетините от По думите и, ако изборите са две в едно, се позволява дадена партия да запази номера си, когато е регистрирана за участие и в двата вида избори. Вероятно ще може да се гласува с една и съща машина и на двата вида избори. Държавата разполага с малко повече от 12 000 за машинно гласуване и повече не могат да бъдат използвани. Ще трябва да се обърне специално внимание на изработването на електронните бюлетини. Няма как ЦИК да не обяви обществена поръчка, допълни Камелия Нейкова. Днес Български червен кръс започна раздаването на над 5281 тона храни, които ще достигнат до 61800 уязвими българи. Списъците на подлежащите за подпомагане лица се изготвят и предоставят на БЧК от Агенцията за социално подпомагане. Всеки първо имаш на хранителен пакет ще получава полагащите му се продукти срещу документ за самоличност и подпис. Хранителните пакети съдържат 15 вида продукти – олио, ориз, брашно, захар, леща, спагети, лютеница, конфитюр, както и 7 вида консерви – зелен фасул, зрял боб, домати, грах, гювеч, пиле, фрикасе и риба. Едночленните и двучленните семейства ще получават един хранителен пакет с общо тегло 10,8 кг, а тричленните и по-големите семейства – два хранителни пакета с общо тегло 38,4 кг. От 8 април ще стартира пункта и за град Бургас, който ще се намира на улица Оборище 95 с работно време от 10.30 до 17 часа всеки ден до 10 май. От 8 април до 10 май бургаският пункт ще работи. Разбира се в следващите месеци поетапно ще бъдат разкрити останалите пунктове в областта. А, бързам да уведомя вашите зрители, че всъщност тази година транша ще протече на два пъти. Ще има две раздавани. През първото раздаване, което стартира сега, първият транш, ще получат а, определените бенефициенти 15 вида хранителни продукти, пакетирани и 7 вида консерви. Тоест, общо 15 продукта ще получат. На втория транш а, от а, реализирането на програмата което се очаква да се случи юни месец, след 12 юни, тогава хората ще получат и хигиенен пакет, като хигиенният пакет включва хигиена за бита и хигиена и лична хигиена. И разбира се, ще получат и два продукта още хранителни, това са говеждите консерви. Подробният график за раздаване на хранителни пакети по програмата е публикуван на интернет страниците на БЧК и на Агенция Социално подпомагане и е наличен също в регионалните офиси на БЧК. Пакетите с храни са предназначени за лица и семейства, подпомагани на различни основания от дирекциите Социално подпомагане. Машини оператори, шивачи и готвачи са най-търсените специалисти с професионална квалификация в момента. А сред тези с висше образование или правоспособност най-голям е дефицитът при медицинските сестри, лекарите и учителите. Повече от половината работодатели през изминалата година у нас са признали, че срещат затруднение в намирането на служители. Близо 40% от тях посочват като причина за това липсата на квалифицирани или пък на образовани кадри. Данните са на Агенцията по заедостта, а анализът на Института за пазарна економика го потвърждава, като показва, как незаетите работни позиции за миналата година са с 110 000 повече от хората, които търсят работа. Най-много незапълнени работни места има в индустрията. Прогнозите са да продължи в бъдеще. Близо една трета от свободните позиции в момента са там. Все повече се усеща недостиг на хора в сферата на търговията, транспорта, хотелиерството и ресторантьорството. Експерти отдават това на възстановяването на тези сектори. Една четвърт от търсените служители са именно там. Дефицит има и в държавното управление, в образованието, главно училищата. И в здравеопазването, главно в болниците. На четвърто място по търсене е строителството, като това са по-скоро отворени нови работни позиции, тъй като този отрасъл не спира да се разбива. Групата на първите пет завършва селското стопанство с 5% търсене. При квалифицираните специалисти най-дефицитни са машинните оператори. Според изчисленията на Агенция по заетостта, свободните места там са близо 15 000. Търсят се 9 000 шивачи и почти толкова готвачи. Групата на първите пет най-дефицитни специалисти затварят строителите и сервитьор барманите. При специалистите с висше образование или правоспособност, най-много свободни позиции има за медицински сестри близо 5000. От света високопоставени европейски прокурори започнаха разследване на твърдения за криминални нарушения във връзка с преговорите за вакцини между председателя на Европейската комисия Урсула Фондерлайн и главният изпълнителен директор на Pfizer, съобщи говорител на прокуратурата в Лиеш. През последните месеци следователите от Европейската прокуратура са поели функциите на белгийските прокурори, които разследват Фондерлайн за намеса в публични функции, унищожаване на смс, корупция и корупция. conflito de interesses Първоначално разследването е започнато от белгийските съдебни власти в град Лиеш в началото на 2023 година след наказателна жалба, подадена от местния лобист Федерик Балдан. По-късно към него се присъединиха унгарското и полското правителство, въпреки че последното е в процес на оттегляне на жалбата си след изборната победа на проевропейското правителство, ръководено от Доналд Туск, заяви говорител на полското правителство. Жалбата на Балдан се съсредоточава върху Предполагаемата размяна на текстови съобщения между фондер Лайн и шефа на Пфайзер Алберт Бурла в навечерието на най-голямата сделка за вакцини в Европейския съюз в разгара на пандемията от COVID-19 в афера, наречена Pfizer Gate. Нью-Йорк Таймс, който пръв разкри, че размяната на съобщения се е състояла докато двамата лидери са оточнявали условията на сделката, започна паралелно съдебно дело срещу комисията, след като тя отказа да разкрие съдържанието на съобщенията след искане на достъп до документи. Новината, че Европейската прокуратура вече разследва случая, рискува да постави под допълнително наблюдение ролята на председателя на комисията в мега-сделката за вакцините, чиято стойност се оценява на над 20 милиарда евро. Развитието на събитията идва и в деликатен момент за ръководителя на Еврокомисията, тъй като тя се ориентира към втори мандат. Заместник председателят на съвета за сигурност на Русия Дмитрий Медведев заяви, че разполага с информация, че терористичната украинска групировка Азов и ръководството на Украина стоят зад атентата в Москва. Заместник председателя на съвета за сигурност на Русия Дмитрий Медведев заплаши, че ако за терористичната атака в Москва стои украинската групировка Азов и ръководството на Украина. Те трябва да бъдат елиминирани. Според подозренията, освен Азов, в атентата са замесени цялото ръководство на Украина, включително началникът на разузнавателното управление на Министерството на отбраната в Украина Кирил Буданов и украинския президент Зеленски. Ако ръководството на Украина наистина е участвало и организирало терористичната атака в концертната зала Кроко Сити Хол край Москва, Медведев заплаши, че то задължително трябва да бъде елиминирано, тъй като виновните няма да бъдат осъдени от Международния наказателен съд. Според Международния наказателен съд това е невъзможно заради русофобския консенсус и правото на вето на англосаксонците в съвета за сигурност на Световната организация. Съединените американски щати саботираха газопровода Северен поток. Това заяви министра на външните работи на Полша Радослав Шикорски. Думите му потвърждава и американски журналист и носител на полицар Симур Хърш в публикувано разследване. Американският журналист и носител на Пулицер Симур Хърш публикува разследване, според което американски водолази са поставили експлозиви под Северен поток, а Норвегия ги е задействала. Водолази от военноморските сили, действащи под прикритието на учение на НАТО, известно като «Балтопс-22». Те са поставили дистанционно задействани взривни устройства, които три месеца по-късно са разрушили четирите тръбопровода на Северен поток, твърди Хърш. Западните медии игнорираха това разследване още преди и публикуваха версията, че Украина е виновна. На въпрос дали украинците са могли да го направят, обаче Радослав Шикорски изрази мнение, че някой, който е имал егоистичен интерес, го е направил. Веднага след атентата Шикорски публикува снимка на взревения газопровод в социалните мрежи Twitter и написа «Благодаря ви САЩ». По-късно изтри публикацията си. Взривовете, които унищожиха газопровода Северен поток, свързващ Русия и Европа, не биха могли да бъдат извършени без подкрепа на някое правителство, казва пък руският президент Владимир Путин още в края на миналата година. По думите му и исканията Москва да се присъедини към разследването на инцидента, станал през септември 2022 година, са били игнорирани. Припомняме, на 26 септември 2022 година няколко необясними подводни експлозии разкъсаха газопроводите на Северен поток 1 и новоизградение тогава Северен поток 2, които свързват Русия и Германия през Балтийско море. Взривовете станаха и в економическите зони. Взривовете са станали в економическите зони на Швеция и Дания, като според двете държави те са били умишлени. Тогава разследването поеха Германия, Швеция и Дания, но до решение на причините за инцидента не се е стигнало и до днес. НАСА стартира операция за създаване на лунно ориентирана система за отчитане на времето на Луната. Новата система ще отчита времето на спътниците и космическите апарати, които изискват точност за своите мисии. Системата за измерването на времето на Луната се налага заради лунните космически апарати и спътници, които изискват изключителна точност за своите мисии, коментират от НАСА. Те планират изпращане на астронавти на лунната повърхност от септември 2026 година чрез програмата си Артемида, която ще създаде научна лунна база, която може да помогне за подготовката на бъдещи мисии до Марс. В тези усилия участват десетки компании, космически кораби и държави. Ако не бъде създадена подобна система и без единен стандарт за лунното време, от НАСА съобщава, че ще бъде трудно да се гарантира трансферът на данни между космическите апарати, който е сигурен и че комуникацията между Земята и лунните спътници е важна, както и между базите и астронавтите. Те трябва да бъдат синхронизирани. Несъответствията във времето биха могли да доведат до грешки в картографирането и определенето на местоположението на Луната или в орбита, добавят от Наса. Часовниците и часовните зони на Земята работят по универсално координирано време, което е международно признато. То разчита на огромна глобална мрежа от атомни частици, разположени на различни места по света. Те измерват промените в състоянието на атомите и генерират средна стойност, която в крайна сметка съставлява точното време. Тази система ще бъде координирана с системното време на Луната. С това се разделя, май госпожа и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Хубаво вечер!